Оф, направо влизам през редиците. Че кой не мислиш хем, че играе в... Че ще... Горе ще през кой влизаш? И аз влизам през редиците. Чакай. Той не вази най-добре. Ти кеше ни вади най-добре. Ти къде си? Аз съм тук. Ана, аз бутам всички. Къде е? Ето ви. Ето последното, добре. Аз не мога да вляза. Опа. Не, излиза. Тук има хора. Излязам. Ето, излязах. Кожа, тук е червеното. Влез през нея. Стена. Исках му ключето каранице. Къде е раците? Той ще се разпълни. Какво? Спив ти гониш. Пип. Аре. Аз се скрих. Аз се скрих. Гош го виждам, ето го. Станца. Ето го. Вие шифте си. В първото.